е пещера, темна дупка. Това е края, там може също да се ходи някъде. Не знам къде и вече не ми се ползи чак. Явно се ползва някакви древни символи, има тук. Древна пица. Да. Интересно е. Има и прайсовическа туалетна явно. Ух, че хубаво. Падали тук ще се остана, няма обхват, няма нищо. Мира няма да влезе, сталактите, древни извънземни. Тесничко е хлъзгаво е. Тук виждаме следващата туалетна. Тази е по-малка нужда. Внимайте къде стъпвате. Гледайте си в краката, нямате каски. Интересно е. Хоп. Малка туалетничка, продължаваме. Прескачаме и продължаваме. Интересно, красиво. Това е някакъв древен артефакт. От праисторическо време динозаврите. Прекрасно. Ето вече съм близко, да. Въздух. Дали би ни предпасвало от ядрена атака? Ядрена няма поне някаква друга атака. Ще прилетя преди малко пред камерата, може да има някой прилипче или нещо. Може да се измисля. И така. Вече сме